Подозирам, че много хора ще са изненадани, но аз не се интересувам от политика, защото тя въобще не е модерна. В модата обаче съм капацитет и мога да кажа, че някои от дамите в Народното събрание имат попадение в модно отношение. Вижте кои жени класирахме сред най-елегантните в българската политика. Коя е най-стилната, елегантна и женствена дама в българската политика? Е, как коя? Юлиана Дончева. Каква жена, каква фигура, каква осанка. Да, безспорно Юлято е много красива жена, която разтоптява доста мъжки сърца. На тия с модата, понеже години наред се доказваше именно в тази сфера. Била е лице на модни марки, вносител на дрехи и обувки, а едно от предаванията, които водеше, се казваше «Стил». Винаги е много добре облечена, винаги е така по протокол, както се казва, съобразена с мястото, с събитията, винаги е много дистинге. Дори в уикендите сме, така сме се виждали, защото сме близки, тя винаги е била на много високо ниво. През 2005 година спечели приз за най-стилна дама на България. Познава етикета и се придържа към него. Има стройни крака, прекрасна коса, екзотично лице, а тези устни... Ехо, уливаш се. Не, никога не съм е хващала в издънка, напротив, винаги съм смятала, че даже съм и се възхищала, че намира време да изглежда винаги брилянтно. Ако питаш мен, това е най-сексапилната жена в родната политика. Няма спор, тя е най-сексапилна. А коя е най-стилна? Меглена Кунева? Може да се каже, че Меглена Кунева се облича като европейска дама. Има харизма, стилни обноски и богат речник, които я правят една от най-класните дами в България. Интересна жена, различна по-своему. Единствено, може би към косата имам някакви забележки. Винаги е с перфектна прическа, дискретен грим и ведра усмивка. Аз лично бих сменила формата на очилата й и бих направила така леко по... младежка, но не прекалено, разбира се, леко по-освежаваща, по-фреш нейната визия, защото смятам, че това дори за един човек, една жена, една дама в политиката, така вдъхва повече доверие. В гардероба ѝ преобладават отбрани тоалети на едни от най-скъпите световни марки. Това ми се струва малко неадекватно за представител на беден и като цяло упърпан народ. А какво ще кажеш за Калина Крумова? Тя е победител в категорията дебют. Вие ме хвърлихте от Меглена Кунева в Калина Крумова. Не съм останала с впечатление да ми е направила въобще впечатление. Да ми е направила впечатление на елегантна дама. Така че мисля, че има още много да учи тя. Тя ще остане завинаги в историята на българския парламент като най-младия народен представител. А ние може да добавим най-младия, но и един от най-красивите и амбициозни хора из кулоарите на народната власт. И като всеки млад човек, в началото и тя имаше своите лутания в модата. Но признавам, че с времето лолитската външност на Калина започна да отстъпва място на подходяща за парламентарна дама визия. И сега тя е вече стилна, елегантна и женствена. Това можем да я определим като най-обещаваща, но все пак прекалено млада, за да оглави нашата класация за първа дама в политиката. Като каза първа дама, се сетих за Антонина Стоянова, Зорка Първанова, ами Плевнелиева. Не, не, за президентшите ще направим отделна класация. Добре, тогава номинирам Майя Манолова или Корнелия Нинова. Безспорно, те са две от най-стилните дами, обитавали Народното събрание. А Жени Живкова? Най-елегантната дизайнерка в българската политика. Аз смятам, че трябва да дадем първото място на Надежда Михайлова. Неински. Хубавото, Наде! Да, не случайно хората я нарекоха така. През цялата си, макар и противоречива политическа кариера, тя се открояваше с красотата и елегантността си. За мен е кантарно е Юлето с Надето. Юлето Дончева с Надежда Неински. Там просто мисля, че сме на две първи места от вашата класация. Иначе сигурно има и други дами, които изпускате в тази класация, обаче ще ви дам шанс да ме поканите още веднъж с друга класация подобна. Честито на Надежда Неински, която оглави нашата модна класация, и понеже съм прочута със своята доброта и солидарност, не мога да пренебрегна и мъжете в политиката. Затова поръчах на моите агенти да проследят Иван Костов, разбира се. Иван Костов е едно от политическите лица, които от години не слизат от малкия екран. Папараците на Поверително обаче се вълнуват по-скоро от други неща около него, отколкото от политическите му пристрастия, затова тръгват по следите му. В ранния следобед на един от малкото слънчеви дни напоследък, нашите папараци локализират обекта Костов на столична бензиностанция. Тъмно сако, сини дънки, бяла риза и малка чантичка е изборът на политика за дневния му туалет. Изненадващо около него липсва охрана и той сам шофира своя автомобил. Културно изчаква резервоарът му да се напълни догоре, след което влиза, за да плати сметката на касата.
Впечатление правят чисто новите банкноти, които той използва, за да се разплати. Макар че сме малко изненадани, че не ползва кредитна или дебитна карта. Няма да пропуснем и факта, че Костов не си купува нито някакви разхладителни напитки, нито пресни закуски, нито кафе или прочие задължителни артикули за всяка една разходка из магазин на бензиностанция. Само забележете колко чевръсто работи Костов със своя смартфон. Това е повече от похвално. След като плати сметката си, Костов напусна района с луксозния си автомобил и играта на котка и мишка започна. Иван Костов умело маневрира из столичните булеварди. Очевидно политикът се бе насочил към престижния квартал Драгалевци. Буквално няколко минути по-късно Иван Костов се озова пред луксозна сграда в същия квартал. Триетажната къща прави впечатление с голямата си нова ограда, решетките по прозорците и новите гаражни врати. Дойде време да разберем всичко за сватбата, роклята и любовта на Петко и Яна. Ванко започва със специалните въпроси и моля те, нека първият е за любовта, поне заради мене. Как се случи любовта? Коя любов? Коя? Между вас двама. Къде? Търси. Търси се. А, ето. На тебе, Петко, налагаш ли се да правиш някакви схеми, някакви постановки, някакви хватки, за да... Е, как бе, ти знаеш кой съм, нали? Да, ми интересно. Абе, Яна, имаш ли особена стратегия? Аз си го познавам, той как действа, ми интересно нещо. Какво познаваш, бе, ти знаеш? И интригант, нищо не познава. Кой да е вкарал нещо ново? Не знам, някой нова схема. Не знам, не го познавам преди това. Свестен. Беше много спокойно. Абе, и София е малка, между другото. Верно ли е това, че си включвал някакви твои приятелки да говорят Яна за теб? Нали, да ти правят, да ти дигат рейтинга, да обяснявам, Петко е много готин фона. Да, яката работа. И аз отделно мои приятели. Тя ти каза, че не е знала за моето съществуване. Това означава, че не е имала... Не сме имали още приятели. Да, не сме имали още приятели. Те не че ако имахме още приятели, знаеш какви са приятелките в България, приятелка. И нали, в същия момент, ако може да и дръпне гаджето или да и забие нож гърба веднага. Сега, Петко, че ме натискат, ще го кажа, ще го питам спокойно, натискат на слушалката някакви. Къде има слушалка? Тя някакъв нов модел, не се вижда. Нов модел много е малък. Искам да ти задам един малко по-особен въпрос. Ти въобще, по принцип, познаваш ли с Орлин като цяло? Чакай, че имаме натискат. Имаме натискат слушалката. Познавам се, да, познаваме се. Знаеш, никога нямаше да питаме хората, ме притесняват. Викат ми да не отговарям, ама аз ще ти кажа. Познаваме се покрай заведенията. Няколко пъти сме се виждали по работа и това не е било нищо повече. Нито здравей, сме... здрасти. Да, здравей, здрасти. Аз също се познавам с него. Аз тъкмо ще го попитам. Ти ревнуваш ли Петко от някоя бивша неоприятелка? За всички не е ясно, но той е имал много качествени жени покрай себе си. Така е. Хубави. В миналото това не са брои, нали? Всеки мъж е имал. Всеки има някакво минало. Всеки има някакво минало. Не мисля, че трябва да ревнувам от човек, който е бил преди това. А ти Пете? Кой? Ревнуваш ли от някакви нейни бивши приятели? Само да заспи, взимам телефона и ако нещо ми усъмни... Не, глупости, майтапа се. Мисля, че тя е... Тя е... За да сме заедно в момента и както аз и така и тя на мен е правила някакво проучване, макар че няма начин да не повлияват някой път думите на някакви хора, нали? Безспорно, бе, вижте. Той е такъв или тя е такава. Аз съм на... Но в крайна сметка, само извинявай да ти кажа, че в крайна сметка интуицията и шестото чувство, всеки за себе си сам си го усеща. Тя, колкото и да е чувала, че съм такъв, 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 тя в крайна сметка вижда какъв съм. Колкото и човек да се опитва да играе някакъв филм, има един момент, който винаги се дъни. Ама и в крайна сметка аз съм на мнение, че няма ли ревност, тогава няма и обич, според мен. Има някаква така логика. Естествено, пак, има едно клише, нали? Да не е и болест на ревността. Сега вече да е някакви крайни... Нали, знаеш ли колета колко е ревнива и така нататък. В никакъв случай не трябва да сме такива. А Яна, твоите родители как реагираха на тази новина, че с Петко сте заедно? Бяха много щастливи. Харесаха ли го като? Да, харесаха го още като се запознаха. Те ми са доброто човек, нормално. Толкова си скромен, направо не знам.
Няма такава скромност. При него наистина нещата имат покритие. Да. Той спокойно е говори по този начин. Татко, мамо, здравейте! Така, да гледам към камерата, всичко е наред. Яли сме, спали сме. Водещата на предаването, за което правим тази рубрика, е модна икона. И няма... Кой? Ниво, бе. Ай, така е. Дали е модна икона? Няма как да ни въпитам от нейно име. Традиционно ли ще бъде сватбата? И каква ще е роклята в крайна сметка, защото по медици изписаха много неща. И от вас може да научим от първо лице истината. Това ще бъде роклята. Ако е удобно, все пак да. Аз обаче тук ще смея да те прекъсна. Ли? Може да, прекъсвай. Защо само не говори само. Добре. Мисълта ми е, че според мен този въпрос го задаваш ти, защото тя много от нещата знае как ще са. Все тя пак. Е, как да кажа, тя не само, че е модна икона, ами е наше гуру. Тя помага в целия проект. Така че, що се отнася до това дали тя пита, аз мисля, че тя знае. Пък, тя знае ако много някой добре. Пита, нали, ако това ти питаш, аз ще ти кажа. Опитваме се по някакъв начин сватбата да си я направим аз и тя, по начина по който искаме ние. Да си представяме. Да. В никакъв случай не искаме да слушаме някакви сватбени агенти да ми кажат тук това така се прави, така се прави, това е бяло, това е сиво. Или да рубуваш на някакви стандартни глупости. Този ден е наш и ще го направим така както искаме. Право, това е най-право. Ние. За мен е най-важно тя да бъде усмихната. Ще гледам да игнорирам абсолютно всякакви бабешки съвети, нали, някой да дойде да ми каже това е така, това е така. Нали? Няма нужда. Още няма в крайна да ги сметка това си е наистина вашия ден. Ще го направите нашия както ден. И поканили сме хора, които мислим, че ще бъдат с позитивно мислене и с положителни очи, ще гледат на цялото събитие. Аз след това ще да питам, има ли хора, които отказаха да присъстват на сватбата? И като цяло да са против нея, някакви такива. Не, то сега никой не е отказал. Просто не сме раздали още поканите. Все пак. Сега ще като ги раздадем, може би някой ще откаже. И ако откаже, аз ще ви дам сигнал. Кой е? Веднага да го нападам. Жълто. Яна, може ли да се каже, че си завладяна от предсватбена треска? Ми, не я изживявам толкова силно предсватбена треска. Аз съм свикнала да си... Да се жени. Не да се мъжи. Да се мъжи. Да се жени. Да се мъжи. Нормално си приемам емоциите. Тя сдържана. Сдържана много. Еми вижте, тя има и лойка. Ма тя сдържана. Нали, все пак е и спортист и психиката и е свикнала да издържа на напрежение по някакъв начин. Така е. Според мен има много лойка в това нещо. Вие самите имате ли някакви въпроси един към друг? Които може да си зададете в момента в ефир. Аз може ли да... Понеже... Виж какво нещо, гледай, каква бърза мисъл. Още не си задал въпроси, аз вече имам... Знаеш отговор. Да. За въпросите, които към нея имам аз, аз ще ги задам може би вечерта, като си легнем. Но имам въпрос към теб. Да. Нали, и към модната икона, която е... Да. Все пак. Нали, бекстейдж ли е, не знам къде е, крие се тази красота. Ще има ли друга песен, защото имахте... нали имахте дует на песен? А, големия ни хит. Да, големия хит, да. И искам да видя на нашата сватба, ако дойдете, нали, надявам се да дойдете. Ето, аз обещавам мъжка работа на твоята сватба с Николета. Да, да има... Ще си изпеем огромния хит. Това е... Само Николета трябва да видим, има ли свободно време да 2-3 солфежа не може направи, да е подготвена малко, да е готова. Задължително трябва. Ако имате нужда отзад за хореография и за това, знаете кой ще направим нещо и да, ще направим, да, ще танцувам нещо, ако трябва. Като всяко модерно европейско семейство, ние ще имаме предбрачен договор, в него ще гласи, нали, всеки вторник с Ванко, карти и тя, оп, се разписва. Нали? Аз също ще имаме на такова условие, но ще ти кажа по-късно. Аз обещавам, ще правим всичко възможно, да не го бием много, като се прибра вечерта, да не изнервя. Да.